чу. В момента сме в режим на гласуване, господин Костадинов. Посочете резултата. Гласували 175, за 62, против 59, 54 се въздържат. Предложението не е прието. Процедура по начина на водене. Господин председател, лицето Лорер не за първи път си позволява да сипе лъжи в тази зала. Лицето Лорер в залата на стария парламент, истинския парламент, нарече българския народ племе. Лицето Лорер не за първи път обижда българския народ. Лицето Лорер, което много хора в България смятат, че е извършило поредица от измотни измами, което трябва да лежи в затвора, си позволява от тази трибуна да обижда българския народ. Лицето Лорер трябва да бъде разследвано, съдено, вкарано в затвора и да изгние там до края на живота си. Защото лицето Лорер е срам за българския парламент. Лицето Лорер нарушава не за първи път закона и още веднъж ще кажа, в сградата на стария парламент това лице си позволи да нарече българския народ племе. Лицето Лорер си позволява да излиза от тази трибуна и да говори срещу българския народ, внушавайки лъжи. Лицето Лорер е лъжец. Лицето Лорер трябва да понесе отговорност за своите престъпления и когато, господин председател, това лице излиза от тази трибуна и си позволява да обижда българския народ, когато това лице си позволява тук да вкарва думи в устата на представител на ВЪЗРАЖДАНЕ, вие трябва да му правите забележка. Разбирам, че вие пропуснахте тази възможност, но да ми направите на мен забележка за това, което казвам в момента долу, не от трибуната, и което вие дори не знаете към кого е насочено. Това е двоен стандарт, господин председател. Вие много рядко, да не кажа никога, не сте допускали подобно нещо. Вместо това обаче сега в момента проявихте пристрастие. Надявам се да е за първи и за последен път. Благодаря ви. Господин Костадинов, защитихте успешно основанията за налагане